пускаш на Майнкрафт? Здрасти, хора. Снимам. Кой е мой? Чакай, че... Аз ще пусна наш. Мой е. Добре. Да, играем Майнкрафт. Айк, ти си. Тук съм. Ще... Разкопали сме тук много неща. Облека, бе. Искаш да умреш ли? Не искам. Не копаем, копаем. Оха, кол. Оха. Чак ми лага. Това... Това е първото видео на телефон. Искаш да кажеш снимано от телефон? Да. Дека че на компютър. И как деца се помни. Лече, колко стака имаш? Много. Аз вече нямам място в инвентара. Ясно. Где ти въглища па откъде намеря? Виж. Лека само откъде паднеш една дупка ще. Падат. Пони. И сега как ще излезеш? Едно интересно. Мърдай. Няма какво правиш, бе? Чакай първо да се излия. Първо са младите. Път много тъп. Само да знаеш повече си играя с това. Да, защото и хакаджи. Е, Кога хакаджи тук е? ме интересува, ма сега ще умреш. Не, оната не е вклипа. Чакай, ще дам вода. Ба, няма вода. Шавай на някъде. Той ми даде как на чит на дикирки и сега ще ми ги вземе. Няма ти ги взема, ще полея с вода. Намеря къде е водата. Къде има колко с вода, бе? Не знам. Някаква с вода. Хубаво, че съм спряла зомбитата. Намеря колко с вода, човек. Намерих. Ай, че ще умра с повека. Къде си? Ей, тука. Къде си, бе? Виж, водата. Водата. Вода. Така не е скоро да се кача. Ей, се едва. Пустава. Че взема такова. Я. Той ще ни покаже нещо велико. Което Не си ще. да го видим. И ако може, излизай, защото няма да оцелиш за тебе. Така, тук сме. Не знам за тебе как ще се вмъкваш, обаче аз ще направя път нагоре. Я веднага! Ще го пуснем без звук. Хора, извините за музиката и шума. Ето още един човек тук. Защо? Където са изпари. Защо умрява? Кой аз ли? Какво? Къде си сега пак? Ай, покажи младик.
Ако не умра пак. Да, ако не умреш. Да, хора, сега той ще показва това. Кажете му. Чакайте, че без да искам само паузата. Той само умира и сега, като за финал, ще видите какво ще има. Ако не умре пак. Айди, давай за финала. Не мрънкам. Ой, няма удре. Ще удрям колцивка. Може ще имаме плаша. Да ме види, че колко не работи. Айди, давай. Слагай навсякъде. Ето. Стара, съжалявам, че няма толкова клипове, ама ми запретекват програмите. И чао!